Нов рекорден брой на заразени с коронавирус. От утре гимназиите и университетите минават на електронна форма на обучение. Затварят се нощните клубове и дискотеките. COVID-отделенията в страната са препълнени с пациенти. Редица европейски страни регистрираха и в днешния ден рекорден брой заразени с COVID. Аз съм Ваня Младенова. Започваме. Нов скок на броят на заразените с коронавирус у нас за последното денонощие. 2569 са вече новите случаи при направени 11226 PCR теста, като близо половината от тях са в София. За изминалото денонощие 293 души са излекувани, а 25 са изгубили битката с болестта, 8 от които без придружаващи заболявания. Болниците са на ръба на възможностите си. Включваме Рени Минкова с повече информация. Здравейте! Криза в болницата във Велики Преслав, където почти всички медици подадоха заявления за напускане, а причината е отказ за работа с пациенти с COVID заради лошите условия. Вижте повече. Заради препълнения капацитет на МБАЛ Шумен във Велики Преслав трябваше да бъдат настанени 8 пациенти с коронавирус. Лоши условия и липсата на възможности са мотивите на лекарите, които са подали заявленията си за напускане от лечебното заведение. Подадахме, защото всички, които са мои подчинени, сестри са на тарги, казаха, че с COVID болни не желаят да работят. Сега казват, пазете възрастните хора, нали? И не се опитваме да се пазим някак. Дали сте в пенсионна възраст? Ами, да. Абсолютен риск. При тази ситуация, която ни поставих, без необходимите противозащитни ангажименти като организация и да ги караме на сила да преодоляват този стрес, беше неразумно. В лечебното заведение работят 19 лекари-специалисти, повечето отдавна в пенсионна възраст. Медиците поставят условия, за да не напуснат работа, искат COVID-болните от Преслав да бъдат настанени в други лечебни заведения. В момента болницата е потенциален източник на разпространение на COVID-инфекция. Поради причини, които съобщих. Невъзможност от разделяне на потоци COVID-положителни и COVID-отрицателни болни по отношение достъпа до отделението по образна диагностика. Болницата е общинска, а от администрацията застанаха зад исканията на екипа. Съжалявам, че сме в ситуация, в която се налага да се отказва лекуване на COVID-положителни граждани. COVID-болните от Велики Преслав ще бъдат преместени, съобщиха от РЗИ и Шумен, но подчертаха, че започва и проверка заради отказа от приемане на заразени пациенти. Онкологичният център в Шумен започва да приема пациенти с коронавирус. Причината за това е, че в МБАЛ Шумен вече няма места за тях, а в другата алтернативна болница в Велики Преслав пък няма лекари. Със заповед на директора на РЗИ и Шумен се разкрива COVID-сектор в комплексния онкологичен център в града. Той ще бъде с 20 легла в отделна сграда за палиативни грижи. Първите пациенти 7 ги очакваме от болницата в Велики Преслав, където се закрива сектора, който беше разкрит. Доколкото разбрах от това, че колегите са подали заявление за напускане. Управителят на КОЦ Шумен е против настаняването на болни от COVID в центъра заради риск от заразяване на онкоболните. Друга алтернатива обаче няма. Това е една от причините за смесването на потока от пациенти, тъй като някои от изследванията трябва да се извършват в общи помещения, както например скенера. Другото, което е сериозно притеснение за нас, че ние нямаме специалисти, които да са компетентни в областта на инфекциозните болести и белодробните болести. Заради кризата МБАЛ Шумен набира доброволци и медицински персонал. На призива се отзовава специализантът по кардиология Асен Христов. Младият лекар е решил да помогне на колегите си там, където вече изнемогват и физически. Това е като, аз го приемам като военно положение, от една или друга гледна точка. Разбирате, че
Малка част от лекарите в България са на средната и надсредната възраст, което при тях може да протече още по-лошо едно заразяване. Може би по-скоро към по-младите лекари, които имат възможност и желание да се включат. В Шуменско за последното денонощие има регистрирани 95 положителни проби на коронавирусна инфекция. В много градове положението в болниците вече е същото, а медиците се надяват единствено броят на заразените да намалява и все по-малко хора да имат нужда от болнично лечение. Към вас, колеги. Болницата в Попово също е на предела на възможностите си. Освен че лекуват заразени с коронавирус, останалите отделения също са пълни, а персонал няма. Диагностицирани с COVID са и двама лекари, както и три медицински сестри. Христина работи като медицинска сестра в обособеното COVID отделение в болницата в Попово вече от месец. Тук положението е трагично. Нямаме лекари, нямаме сестри, нямаме санитари, изнемогваме, работим по 24 часа непрекъснато, нямаме персонал, изтощени сме, единствено работим за благото на пациентите, за тяхно здраве, в тяхно име. Христина добави, че се страхува за своето здраве и за това на близките си, но е дала клетва да помага на болните. В момента в отделението има 13 заразени с коронавирус, сред тях има и лекар. Три сестри се разболяха от нашите с COVID и един лекар. И за това в момента привличаме, включително съм взел и лични лекари и от други отделения, командировам сестри и лекари, за да могат да помагат да издържим на тази ситуация. Лекари и сестри липсват и в останалите отделения. По-голямата част от работещите са в пенсионна възраст и всеки момент могат да решат да се оттеглят. В момента ми почина един невролог, търся друг невролог и така нататък, за да не пада нивото, защото си има и други болести, освен COVID. Ние сякаш позабравихме последните два месеца, че има други заболявания. Има много хронични заболявания, има инсулти. Детското отделение също е препълнено, тъй като има много деца с вируси по това време на годината. Е натоварено и трудно е. Има нужда от персонал. Липса на персонал. Извънреден дежурство стават такива работи. Според директора на болницата в Попово, голям проблем е, че младите лекари бягат в големите градове или в чужбина и държавата трябва да вземе мерки. След 2-3 години ние няма да имаме въобще лекари. Тези, които са на пенсионна възраст, ще излязат в заслужил отдих, младите ще избягат в чужбина и няма кой да има да ни лекува. Доскоро в болницата в Попово не са достигали места за болни в COVID отделението, но с разрешение на министъра те са увеличени с 10. Въпреки това, там не може да се приеме дори и още един заразен, тъй като персоналът е недостатъчен. Гимназистите и студентите преминават на онлайн обучение от утре. Със заповед на здравния министър няма да се провеждат извънкласни дейности и обучение в езикови центрове и занимални. За сега детските градини няма да бъдат затварени. Ще преминат ли обаче и по-малките ученици на дистанционно обучение? Вижте. 12-класникът Росен Чавдаров от Лясковец и сестра му разполагат с две устройства за предстоящото онлайн обучение. Хора като нас, които сме 12-ти клас, има съученици, които няма тая възможност да имат лаптопи и няма как да се подготвят за матурата, както примерно аз ще се подготвя. И също трябва да имаш и интернет, пък има хора, които интернет нямат. Ако се наложи, нали, както ние сме двама и трябва да сме в отделни стаи, но пък е много студено и няма тая възможност да се отопляваме, ще създаде още един проблем, който пък ще става едно натрупване. Все още има семейства в града обаче, особено такива с повече от един ученик, които не разполагат с необходимите устройства. В едно от училищата вече подготвят списък на тези, които няма как да се включат в онлайн обучението. Ние им предоставихме техника. Таблети. А интернет им предоставихме също, да. За определен период от време училището закупи карти и предоставихме на семействата. Един лаптоп, най-малко. 800 лята и че за едно семейство е допустимо едно, обаче две, не всяко семейство може да си го позволи, заради училището го отпуска. Според някои експерти не трябва да се спира образователната система, а в момента има по-малко от 2% заразени и карантинирани ученици.
Това е едно политическо решение на министъра на здравеопазването. Вероятно е верното политическо решение, но не е до толкова експертно, колкото политическо решение. Децата да се срещнат с вируса, да развият имунитет и да се превърнат в бариера пред разпространението му. В София, където има най-много заразени с COVID-19, към момента не се налага затваряне на детските градини, увери кметът Йорданка Фандъкова. Разбира се, ако тенденцията за повишаване продължи, вероятно ще се налага в последствие да се минава на дистанционно времено, на дистанционно обучение при други ученици. При малките ученици присъствената форма е особено важна за образованието и за качеството на образование. А при най-малките, в детските градини, разбира се, това е изключително неудобство за родителите, но ще реагираме спрямо ситуацията. Доцент Ангел Кунчев обаче предупреди, че ако епидемичната ситуация се утежни, онлайн обучението може да се удължи, а към него да преминат и по-малките ученици. Над 42% от положителните проби за последните 24 часа са направени в София. Въпреки високия брой заразени, от столичната община не обмислят ново затягане на мерките. Спазват ли се наложените ограничения, вижте в следващия репортаж. Голяма част от заразените през последните 24 часа са в София. Навсякъде табелите припомнят, че е задължително спазването на противоепидемичните мерки. Въпреки, че пътниците в столичното метро са намалели с 40%, от тук минават по 250 000 души на ден. Оказва се, спазването на мерките не винаги е възможно. Тук няма как да се спазва дистанция. Всеки пътува, особено в пиковите часове, просто няма как да се спазва дистанция. Има навалица, но не се притесняваме от това. Всичко е наред. По същото време опашката пред една от лабораториите в столицата е дълга, а желаящите да се тестват стотици. Аз не съм болен, не знам дали съм болен или имам грип, вероятно. До така за всеки случай правят това изследване. Всичко е нормално, няма проблем. Маски, дистанция, друго какво. Спокойно ли си? В центъра на столицата, въпреки ограниченията, животът не спира да тече. Заведенията се подготвят, за да отговорят на новата заповед и да могат да продължат да работят. Младото поколение, това около 15 до към 25-6 години, не хаят в тая област определено. Няма какво да коментираме. Виждате сами как е обстановката. Ето. Погледнете. А младите сами признават. Мерките в училище не се спазват, защото просто има много ученици и доста от тях не си слагат маски и не си мият ръцете често. Затова желанието им е просто. Искаме да излезем във ваканция! Вместо това обаче по-големите ученици ще трябва да се събуждат, за да влизат в час онлайн, а от столичната община не обмислят ново затягане на мерките. Поне за сега. Тъй като Европа отново се превръща в световния епицентър на пандемията, изпълнителната власт на Европейския съюз призовава 27-те правителства от единния блок да предприемат повече и по-координирани действия срещу коронавируса. Усложнена е обстановката в повечето европейски страни. Германия регистрира нов рекорден брой от 14 964 новозаразени с COVID-19 за последното денонощие, с което общият им брой от началото на пандемията достигна 464 239 случая, показват официалните данни на института Робърт Кох. В отговор на разрастващото се огнище, вероятно ще бъдат наложени мерки за ограничаване, като те се очакват през ноември, но за сега не са потвърдени от германските власти. Франция също се готви да затегне мерките. Правителството вероятно ще бъде отново в обща карантина, изправена пред експлозията на коронавирусна зараза. 33 000 нови случая са регистрирани за последното денонощие. Интензивните отделения са претоварени. Карантината ще влезе в сила вероятно от полунощ на 29 октомври. Французите очакват до вечера президентът Емануел Макрон да обяви мерките в специално изявление. Руските власти също регистрираха нов рекорд на смъртните случаи от коронавирус от началото на пандемията – 346 души за денонощие. Новозаразените за последните 24 часа са 16 202. От днес носенето на маски на обществени места е задължително на територията на цялата страна. Ново недоволство в Рим заради затягането на мерките за борба с COVID-19.
Крайнодесни активисти отново протестират в остър сблъсък с полицията. Броят им наброяваше около 150 души. Стигна се до ескалация в италианската столица след поредица от мирни протести в последните няколко дни. Викове свобода бяха скандирани от привържениците, които палиха сигнални ракети и хвърляха бутилки и бомбички по служителите на реда. От своя страна, органите разпръснаха демонстрантите с водни оръдия. Вчера италианският премиер обяви пакет от мерки в подкрепа на бизнеса, който страда тежко от ограниченията. Шарли Ебдо с провокация към Ердоган. Турският президент ще украси корицата на френското сатирично издание с провокативна карикатура, на която Ердоган седи на стол и повдига полата на забрадена жена. Анкара остро осъди действието медията и призовава останалите мюсюлмански страни да вземат отношение. Ердоган обвини френския президент в насърчаване на исламофобията и в разпространение на расизъм и омраза. Карикатурата доведе до още по-задълбочен конфликт между Франция и Турция след убийството на френски учител от ислямист заради карикатура на пророка Мохамед. Париж предупреди французите да внимават на фона на антифренските протести в мюсюлманските страни. Размирици в САЩ. Причината – поредното убийство на чернокож от полицията. Има редица задържани на протестните действия в Филаделфия. 27-годишният Уолтър Уолас е бил застрелян от органите на реда, след като е отказал да се подчини на заповед да остави нож, който е държал. Инцидентът е бил заснет и публикуван от случайен свидетел на сцената. Това е поредният случай в Съединените щати, който предизвика масови протести. Според бащата на застреляния младеж, синът му е бил с психически проблеми и на лекарства. Редица демонстранти влязоха в сблъсък с полицията, като повече от 30 полицаи са ранени. Задържаните протестиращи са над 10. При друг протест срещу полицейското насилие във Вашингтон пък журналист се размина без сериозни наранявания като по чудо, след като полицай изстреля шокова граната по него. Продължаваме. Синдикати и работещи на протест срещу планираните промени в Кодекса на труда. Измененията предвиждат двойно увеличаване на лимита на извънредния труд от 150 на 300 часа. Подробностите в репортажа. Божидар работи като системен оператор. При него винаги се е плащал извънредния труд, но не така стоят нещата навсякъде. Имам много приятели, които работят в други сфери и те доста често се оплакват, че там не им плащат определените часове, нямат никакви бонуси. Според работодателите е по-добре да има възможност за повече извънредни часове. Това всъщност е лимит. Това не е задължаващо правило, което да задължава работниците да работят. По думите му, добре е работникът да има възможност сам да избира дали да работи извънредно. Работниците е добре да се натварват в рамките на своето си желание. Увеличаването на извънредния труд е в ущърб на работещите и най-вече на хората, които упражняват рискови професии, смятат от КТ Подкрепа. С този мотив десетки работници изразиха недоволството си пред сградата на парламента. Не може да подлагаме хората на такова изтощение. Не бива да превръщаме българския работник в ходеща бомба. Хората са категорични, промените в Кодекса на труда са против интересите на работещите. Това дава възможност на работодателите да правят каквото и както те си пожелаят. Как е тръгнало, може да си работим и на 7 и без да спираме. Според протестиращите, държавата е на страната на работодателите, а не на работещите. Работодател може да те буквално изнасилва, колкото си иска при сумираното изчисляване на работното време, по 12 часа всеки ден, и да каже, че ще те компенсира в определен месец от годината, това не е кодекс на труда, това не е нормално полагане на труд. Това ни връща към едни времена, което е преди, може би, 20 века. Предложението вече е гласувано на второ четене през социална комисия. Очаква се да се разглежда и на второ четене в пленарната зала. Борисов призна за отстраняването на директора на РЗИ София. Причината е свалянето на карантината на президента Радев. На онлайн заседание на Министерския съвет Борисов словесно нападна президента. Спазвайте карантината, защото ви следят, а
ние не сме богопомазани като президента Радев, където нашите служби само него да му дадат един ден карантина, сякаш извънземен. И то за това се разделихме и с шефа на РЗИ. Защото не можеш да делиш хората на закона е само за тези, които не харесваш. Държавният глава се разхожда с разрешение на военния министър по всички гарнизони в нарушение на всички правила. Няма как... Не ти, има РЗИ за това. Има държавна служба. Ако бяха го... Ние като сме с тебе бяхме под карантина, ходихме ли някъде? Не ходихме. Жителите на Мартен излязоха днес на протест с искане за чист въздух. Те заявиха, че се противопоставят на приемането на общия градоустройствен план, който включва и територията на бившето КТМ. Протестиращите спряха за кратко движението в двете посоки по пътя Русе-Силистра край разклона за Мартен. Защото е нетърпимо да излезеш на разходка, а да не можеш да се диша. Да отвориш прозорец, да проветриш. Искаме чист въздух за децата и за нас. Ами ще продължим да се борим. Друг вариант нямаме, трябва да се изнесем иначе. Това е. Искаме територията на Дунавска индустриална зона Тигра да бъде определена за предимно производствена зона, каквато е и в момента. Това сме го казали много пъти. Върху всички действащи предприятия в зоната да бъде наложен изключително строг контрол върху изпусканията в атмосферата и във водите на река Дунав. Тази площадка повече не може да понесе нови химически производства. Тя е затлачена с химически производства. Тоест, ако се разреши чрез този нов общ устройствен план и се даде карт-бланш за нови химически производства, тук ще стане една, може би не взривно, но бавно, полека, една екологична катастрофа. Още новини от Уебзона с Криси Борисова. Ето ни отново заедно, любими мои. Намираме се в виртуалното студио на Уебзона, което означава, че е време за любопитни новини и добро настроение. Започвам с уникални кадри на небостъргач от корали, с 500 метра по-висок от Empire State Building. Островърхият коралов гигант е край брега на Кейп Йорк. Учените са го картографирали на 20 октомври, като той е първият, откриван от около 120 години. Рифът е по-висок както от Айфовата кула, така и от лондонския Шард. Той се е развил отделно от по-голямата и платовидна маса коралови рифове на запад от него. В основата си е широк 1,5 км. Да не забравяме, че неотдавна до 80% от коралите в големия бариерен риф станаха жертва на избелване. Борим се за чиста природа и щастливо детство, нали така? Ето, че Союзът филм показа образа на заека и новите епизоди на популярния анимационен филм «Ну погоди». Помните ли този детски сериал? Сигурна съм, че отговорът е да. Заекът от любимия на хиляди «Ну погоди» ще бъде озвучен от шоумена Димитрий Хрусталев. По-рано стана известно, че премиерата на анимацията ще бъде тази зима. Вълкът в новите серии ще говори с гласа на Гарик Хараламов. За първи път сериалът е излъчен в България през 70-те години на миналия век, но и днес остава емблематичен за няколко поколения. И понеже започнаха отново да ни плащат с различни ограничения, производителите на известна марка бисквитки имат идея как да ги съхранят за дълго време, като са си направили бисквитено хранилище. То е изградено скоростно с оглед предстоящото преминаване край Земята на астероида 2018 VP1. Въпреки че шансът въпросният обект да удари планетата ни на 2 ноември в навечерието на президентските избори в САЩ е едва 0,41%, компанията-производител не иска да оставя нищо на случайността.
Мисля да си запазя няколко пакета с бисквитки за трудните времена на застигащото ни бъдеще. И за да не ви звучи прекалено трудна тази периодизация, ви съветвам да влезете в сайта ни tvn.bg и да намерите необходимото. Аз ви казвам чао и ви очаквам утре на същото място по същото време. Така се разделяме в сряда. Сигнали и видеоклипове ни изпращайте на сайта tvn.bg. Хубава вечер от мен!